Видяхте преди секунди Фабрицио Трабатон, собственика. Виждате и Тойотата на Изолде Холдерайт. Спокойно мога да кажа, последно време е най-бързата жена в Европа. В момента автомобила се подготвя за технически преглед. Лепят се номерата. Виждате какъв огромен преден диск има тази Тойота. Както и специалните амортисьори с преливник. Виждам, че с три буса са хората на Грифоне. Всеки знае точно какво да прави. А в ляво виждаме колата на Еторе Байта. Един италянец, който ние не познаваме, но за да е в екипа на Трабатон. По-убеден съм, че ще бърка нещата на фаворитите. Ето го и третия автомобил на дачанина Лундгард, от който поне аз очаквам много. Това не е той, това е един от механиците. Така че тези три Тойоти, убеден съм, ако стигнат до финала, ще бъдат между първите. Какво очаква от тази годишното рали, Робена? Сериозна конкуренция? Не, не спадявам съм пред един час. Ние се надяваме винаги да печелим. А защо има и жена в отбора си? Върхе Анкия Вете Ди Унадонна в Остров. Beh, una donna è sempre è una donna che va forte in macchina ed è una bella ragazza, quindi è una жена която кара много бързо автомобила и плюс това е една хубава жена. Каква е програмата му за тази година? Ще участва във всичките ралите с коефициент 20? Програма и на което шампионата. Faremo tutti coefficiente 20. Ще правим всички състезания с коефициент 20. Quindi prossima gara è Polonia. Следващото състезание в Полша. Райд Полски. Лунгард е много браво. Много добър. Черто, но най експериенца ди questo типо ди гара е сара дифичила пър луи, спешамент. Ще му бъде трудно в това състезание, от този тип състезание не е карал, ще му бъде трудно. Но се надяваме. Е една гара много дифичила, юро со бене. Аз се познавам много добре, познавам това състезание, едно много трудно състезание. Да се надяваме, че ще се справи. А младия Байта? А per la giovane Baita? La giovane Baita deve solo fare esperienza, fare una gara, diciamo, trябва, molto tranquilla. Да. Трябва да се учи, трябва да кара бавно и да завърши. И сега само камерата на България Спорт екскортира поляка Лешек Кузей, който трябваше да стартира с номер 9. Екскортира го по пътя към тренировките. Миналата година същият Кузей на подобна тренировка катастрофира и колата му не бе годна да стартира в ралито. Този път Кузей ни се стори далеч по-внимателен по завоите преди официалното начало на състезанието. Това е втори, не трети път, в който трябва да стартирам в България. Миналата година не бе добра за мен. Не стигнах до финала. Тази година има много добри пилоти. Не знам какви са ми шансовете, но ще се опитам да завърша. Обещавам да карам бързо и този път да завърша. Кой ще е първи?
Моят фаворит е Бруно Пири, Лундгард е също бърз и вашия Попов. Нека чуем на Димитър Илиев малко преди старта какво би казал на българите, които живеят в чужбина, в Европа. В Европа, ами... Какво бих казал? Бих им казал, че с удоволствие бих участвал в страните, в които те живеят на състезания. И мисля, че за до година ще имам тази възможност. Тази година ще карам само европейски регионален шампионат, който се изразява в Румъния, Турция. Трените около нас. Турска, да, около нас. А, за пълна европейска програма ще мислиме за до година. Евентуално тогава ще мога да се набягвам там. И, да ги, и те да ти видят и ти да ги видиш? Да, и евентуално да ги направя щастливи. Какво очакваш от тази година? Ами на всяка цена трябва да завърша тази година. А така си говорим и миналата година. Миналата беше малко по-различно и плюс това миналата година нямахме достатъчно късмет. Докато се надяваме тази година да имаме късмет. Ще се боря определено за първо место от българите, това мога да кажа. Николай Златков най-после зад вола на нещо сериозно, прав ли си? Да, наистина сериозно. Колата е фантастична, много ми хареса, пробвах я в Чехия. Тук също направихме малък тест. Нещо фантастично, поне за мене. Каква ще бъде тактиката ти? Самото начало може би да я опознаеш и по-нататък да дадеш колкото можеш от себе си, ли? Да, наистина началото поне на това състезание за мене ще бъде едно училище. За съжаление, това е рали Албена. Може би беше хубаво, ако имахме едно малко състезание преди Албена. Тук обикновено човек трябва да дойде подготвен на такова силно състезание. Една прогноза за класирането? Тиери първи, Ясен втори, Лунгард трети. Така ми се иска поне да бъде. Искам Ясен да е първи, но Ситроен са много подготвени. Просто това е световно равнище и смятам, че не ни е по силите. Трябва много голям късмет, за да спечели българин това състезание. Колоната повежда червения звяр на Бруно Пири, когато всеки сочеше за фаворит. Бългиецът обаче възприе тактиката на изчакване. Бруно Пири изглежда не предполагаше каква сериозна конкуренция го дебне по пътя към Шумен и Сливен. Макар и с стария модел на Тойота Селика, Ясен Попов имаше леко предимство от това, че познава най-добре трасето сред пилотите от първата десятка. С огромна амбиция потегля и шампионът на Турция Еркан Казас с неговото Subaru Impreza. Радослав Козлеков не оцели точните гуми в самото начало и това стана причина да изостане още в първия ден. И сега датчанинът Хенринг Лундгард. Още на старта гросмайсторско шофиране
Той веднага показа за какво е дошъл в Албена, поведе колоната от първия скоростен етап. Завой като по учебник и нагоре към Аладжа манастир. Шампионът на Русия Сергей Успенски с номер 7 подкара златистото си Subaru Impreza без да знае какво му готви съдбата в Сливенския Балкан на следващия ден. Германката Изолде Холдерайт тръгна с нейната Toyota Corolla и без капка свян в този спорт за безстрашни мъже. Полякът Леше Кузай дали при третия си опит да стартира на рали в България, той щеше най-после да финишира. Моторът на Илия Царски издържа точно 1 км и той стана първият отпаднал на ралито. Пилотът с най-сериозен опит от българите и най-малък бюджет Тихомир Златков още в първия ден скъса полоска и придружи Царски сред публиката. Димитър Илиев тръгна този път без излишен риск. Заради такъв миналата година той обърна пежото си през таван. Този път Митко Илиев си бе поставил за цел завършване на всяка цена. Новото Peugeot 306 Maxi на Илиев има специален диференциал, който му позволява да не пребуксува на старта. Еторе Байта бе най-слабия кос от тройката пилоти на легендарния Фабрицио Табатон. Този път появил се на ралито като шеф на тим и това пролича още на Аладжа манастир. Николай Златков видимо изучаваше Тойотата, с която се бе сдобил в навечерието на състезанието и за първи път стартираше с нея. Равносметката на пилотите след първия ден. Бруно Тири, маршрутът е много, много хлъзгав. Колата ви все пак не е ли достатъчно добра за хлъзгава настилка? Да, но задвижване с 4 колела е винаги по-добро на хлъзгави пътища. Изоставате с 13 секунди след първия ден. Много или малко е това? Една секунда вече е твърде много, но ще пробваме да намалим. Разбира се, ако асфалтът е по-добър,
и да се върнем в интригата. Първи сред българите, това ли е върха? Не, целта въобще не е това. Искаме така да направим едно добро класиране въобще в генералното. Но конкуренцията е доста сериозна и се радваме все пак, че сме в първите четири. Но мисля, че днес започва същинското състезание. Наистина започваше същинското състезание. Аркан Казас бе пети, когато удари колата си и трябваше да напусне състезанието. Разбрах, че имаше проблеми през първия ден, още в първия етап. Какво стана? Още в първия етап гумите на Меда Джека не бяха загряли и спуснахме един завой, ударихме автомобила, спухнахме гума, завършихме с липоджанта, загубихме 25 секунди и оттам нататък просто не можахме да влезем в ритъм. Някакви други проблеми по окачването появиха ли се? Имаше проблеми, отстранихме ги, кормилната штанга беше разбита, сменихме основа, оправихме преницата, за момента всичко е нормално, дали успяхме да намерим и гуми за по-студено време, топли гуми и днеска се надявам да подобрим резултатите доста. Имате ли възможност да бъдете по-бърз? Още резерви? Да! Бяхме толкова бавни, колкото и предпазливи в първия ден, затова можем да бъдем и по-бързи. Как се чувствате в компания на мъже? Разбира се, не е лесно да си единствения женски тим тук, но трябва да дадем най-доброто от себе си и да се сражаваме срещу момчетата. Какво мислите за Рали Албена, особено ако го сравнявате с други от европейско първенство и от световен шампионат? Много добро, хората са ентусиасти, въобще хубаво е тук. На 16-ти етап Бероново обаче се случи трагедия. На заледен участък от пътя Радослав Козлеков изхвърча, а Сергей Успенски след него повтори грешката. Удари се в колата на Козлеков и при това уби на място двама българи от публиката, които се бяха притекли да връщат колата на Козлеков на трасето. Болно е, че стават такива неща по трасетата. Обстановката беше изключително напрегната и така невиждана, може би. Вие не сте присъствали, не сте видяли какво е било горе. Просто небето се беше допряло до земята, валеше дори град. Беше ужасно мъгла. В този момент, който вече когато окончателно спира, идват хората от публиката и почва да ни помагат да излезаме. По някой път публиката има доста доверие на пилотите, но и се, аз знам, че се е втурнало да помага на излетелия пилот, на Козлаков мисля, че и Руснака ги е върхлетял. Това, което аз спомня на моя навигатор, каза, че спирите следващия, защото ще върхлети враз нас. После си говорим с него, той е погледнал часовника, видял 44-49 секунда 50-та и идва следващия. Но ние бяхме вързани с каски и може никой да не е чул, колата работеше и аз бях съсредоточен в автомобила вътре. Аз усетих удар. В първи момент не можах да осъзная какво става точно, що е удара.
стават такива неща, но може би трябва да има някакви предупредителни знаци, които да се поставят или по някакъв начин да се предупреждават следващото кола, че има такъв инцидент, а те това не са го направили. Опасна е върбица в такива моменти. Имахте ли някаква предварителна информация за времето? Не, преди върбица въобще не валеше дъжд. Всичките бяхме дори с сухи гуми. Това беше проблема. Изненах от колата. Това, което чух е, че Марин казваше, има хора лежат по земята, трябва да спираме състезанието или нека, трябва да викаме. Всичко това ставаше панически. Спомням си така бегло едно от момчето да лежеше, не знам кое точно. Защото той казваше, че много хора са лежали по земята. Оттам издахме на пътя, той започна да спира автомобилите. Аз по най-бързи начин, това, което знаех, че в такъв момент трябва да се направи вътрешното чувство за отговорност и дълг, беше, че трябва да намеря по най-бързи начин линейка. Според мен никой няма вина, нито организаторите, нито Успенски, най-малко ни. Просто самия инцидент изненада, ако си много хора. Факт е, че стана, не мога да се обясня. Макар че не си видял точно какво е станало, би ли се поставил от гледната точка на Успенски? Какво можеше да направи той? Значи, малко по-късно с него разговаряхме и това, което разбрах от него е, че той от гъста нова нищо не е видял. Той въобще не ни е видял нас. Защото вие не сте на пътя? Ние не сме на пътя. Пътя е горе, ние сме долу на 2, може би 3 метра под пътя. Това е бряг, дере с гора и така нататък, с трева, храсти, където просто автомобила, той не е на пътя. Той не може да се види от пътя. И фактически излитайки, той изпускайки завоя, се удря в нещо. Така той го казва. Той се удря в нещо, не знае, той дори не знае в какво се ударил. Той не е видял колата. Той не е видял колата. Дори хората от... доколкото баща ми имаше възможност, отговаряше пред болницата с това момче с чупената ръка и каза, че те дори не са знаели от толкова друга гъстнова, че не са знаели кой номер бутат, на кой помагат. Те не са знаели на кой помагат. И фактически той спуска и завоя, той прелита и удря се в нашия автомобил и оттам продължава. Или иначе казано, ако той не беше изпуснал този завой, просто нищо нямаше да се случи. Да, абсолютно така е. Нямаше да се случи абсолютно нещо, но съжаление се случи. Във втория ден имаше и други катастрофи, като най-тежко пострада Венелин Ангелов. Той е прият в шуменската болница с чупен крак и други рани, но без опасност за живота. Получилата повреда в скоростната кутия Изолда Холдерайт също остави тойотата си на паркинга в Шумен. В сравнение с Субарото на Сергей Успенски, същата кола на турчина Казас се отърва нежно, ето само по този начин. Тири успя да изпревари дъчанинът Лунгард в крайното класиране и да финишира с аванс от 5 секунди. Тири вече води във временното класиране на европейския шампионат с 320 точки.
директорът на ралито Георги Янакиев му връчва шампанското. Най-важното за мен е победата с този Ситроен. Аз даже съм много горд, защото успях да се наложа с кола, която има предно предаване. Дъчанинът Хенрик Лунгард остана втори, но изпълнен с амбиция да се докаже в края на другата седмица на Райд Полски, поредния етап от Европейския шампионат. Миналогодишният балкански шампион Ясен Попов с неговата Тойота завърши трети и зарадва специалисти с повелели коси, които отдавна чакаха българин на подиума на престижното рали с коефициент 20 Албена. Кое знам го, да. Втори кос, как е ли? Значи, ако разполагаме със средства, бихме направили няколко теста преди Албена или няколко стезания. Тестовете с истински автомобил липсват на българските пилоти. Това е нещото, което всеки го... не че го подценява. Всичките го знаят, но липсата на средства не ни позволява. А след това липсата на истински тренировъчни коли. Караме с автомобили, които не са обезопасени, не са пригодени за тренировки. И мисля, че още малко опит ще ни е така в полза. Може ли от сега нещо да се говори за следващите пети стартове? Не, не мога да говоря още за следващите стартове, тъй като дори участието ни на Албена беше под въпрос. Но все пак ни помогнаха Шел, Дези, Бош, за което им благодариме. Надяваме се, че ще участваме на Хеброс. Бихме искали да участваме и в Европейския шампионат, но всичко зависи от това кой ще ни подкрепи. Всяко рали, завършено или незавършено, носи някакъв опит. Вие финиширахте най-добре сред българите и на почетната стълбичка. Големият ти урок след този старт? Ми научих това, че трябва да си постоянно във времената си, без да се търпат грешки.